Здравейте! Днес темата ще бъде "Ще се върне ли при мен?" Това е тема по избор. Тема, която вие сте си избрали, благодаря за което. Ще се върне ли при мен? Хайде първо да видим защо той изобщо те е напуснал. Каква е ситуацията актуалната между вас двамата? Вижда се, че тъжиш в момента. При вас е загубен баланса в отношенията и като че ли любовта някак си се е загубила между вас двамата. Най-вероятно любовта като чувство при един от двамата е спряла, така да се каже, да работи. Тук става въпрос за една меланхолия. Един от двамата така доста се е съсредоточил върху миналото и върху това, което сте имали. Най-вероятно ти, която питаш в момента. Но определено във вашата връзка е загубен един такъв баланс. И това е основната причина да се разруши на този етап връзката, заради този баланс, който липсва. Някак си любовта при един от партньорите вече е като чувство не е тук. И сега да отговорим на съществения въпрос, който ви интересува. Дали той ще се върне при теб? Ето отново баланс. Значи това е в действителност при него един голям проблем е, че във вашите отношения този баланс е нарушен. Дали ще се върне на този етап във вашата връзка, се вижда, че той има, освен жена, която е влюбена в него и го чака, той има и една жена, която е тайна. Възможно е той да има друга жена и ти да не знаеш. Дали ще се върне? Да, ще се върне. Ще се върне, като тук мога да кажа, че срокът е между от 2 до 6 месеца. В действителност той ще се върне така като един победител. Ще имате ново страстно начало между вас двамата. Та дали ще се върне? Ще се върне и как ще продължи връзката? След като се върне, ново начало ви се дава. Някак си вашата връзка ще продължи като нова. Нови страсти, ново начало, нова любов, нови чувства, изблик на емоция, на чувства. Връзката ще продължи и по начина, по който тази връзка ще продължи, ще бъде удовлетворяваща за питащия. Благодаря ви!